Данчо, Да. първи матч, как видя отвътре отбора? За първи матч е трудно, защото все пак такъв етап на подготовката, където е най-тежко и както така малко сме поморени така и повече време играхме и не можаха да вземат всички участия. Но нормално, като за на този етап, мисля, че допускахме грешки, но се представяхме нормално за този етап на подготовката. Ти на малко непривичен пост игра днес, макар че и в Б група се наложи един-два матча да играеш на този пост. Как се чувстваш там? Където ме пуснат се, как да кажа сега, къде се чувствам в футбола, като искаш да играеш само на заботи, където се лъчиш, играеш, няма какво да правиш. Как да става? Чувствам се добре навсякъде. Опитвам се да играя, за да мога да играя, така че не е значение къде ще играя. Важното е да играя. Какви са впечатленията от тренировките на Херо? Нещо? Добри тренировки, мисля, че не са и чак толкова големи. Натварване има, но в смисъл някакви направят още доста добре професионално. Много добри тренировки бих казал. Всяка една тренировка има какво да научим и всяка една тренировка е различна от другата, е интересна. Така че смятам, че всичко е добре. С новите попълнения, как се разбирате? Лесна ли е комуникацията с чужденците? Ти играеш За сега, рано сега, разбира се, сега все пак трудна комуникация. Дали, тук горе-долу в отбора има момчета, кой на английски има и на испански. Горе-долу успяваме да комуникираме, но има още какво да се желае. Но постепенно времето ще го направим това нещо. Но за сега е нормално. Благодаря ти, Данчо, по отворна подготовка и без контузии. Мерси. Чакай само, че телефончето... Къде е? Този джоба е тръгва. Да. Опа, да се извиняй, на пуст телефона на... Кого после? Кого после? Кого да ти така? Търси друг. Да, малко.